И другата тема на деня. Отбелязваме 148 години от Априлската епопея. Кулминацията е тази вечер в Панагюрище, където в памет на героите ще се проведе митинг Заря. Включваме оттам сега Николай Решинов. Добър вечер, Ники. Добър вечер, колеги! Стотици българи изпълват вече тук площад 20 април в Панагюрище, за да отдадат почит пред подвига на априлци, а и да се преживеят тържествената атмосфера на националния митинг Заря, който започва след броени минути и който българската национална телевизия ще предава на живо. Редица официални лица се включват в церемонията. Слово ще произнесе заместник-председателят на Народното събрание Росица Кирова, а военният строй ще приеме служебният министър на отбраната генерал Ангел Запрянов. Цял ден днес в други ключови точки за априлското въстание също имаше чествания. Сред тях бяха Куприщица и Клисура. В следващите минути връщаме спомена за априлската епопея от преди 148 години. Че за славата и за честа на православната вяра! Думи на признателност развети български знамена и цветя в знак на почит. Такава бе обстановката в Куприщица днес. Историята е написана, за да се помни, и ние като българи сме тези покровители, които трябва да запазим, да носим себе си и да предаваме напред, точно както тези хора са жертвали животите си и апостолите на свободата, за да можем ние днес тук да бъдем свободни. Аз освен историк съм и преподавател, и моето впечатление е, че през последните години младите хора особено имат все повече влечение към българската история. Особено подобни събития, като възстановката днес. Стотици участници се включиха в спектакъла «Първата пушка», който върна спомена за събитията от 20 април 1876. Превъплъщавам се в ролята на Найден Поп Стоянов. Той е бил хилядник на въстанието. Това означава е командвал 1000 души. Главен учител и един от хората, които въобще са създали инициативата. Той е бил председател на Оборишкото събрание. Вечен символ на българската история е кървавото писмо, написано от Тодор Каблешков, с което се обявява априлското въстание. От Куприщица в Клисура го носи Никола Караджов. Този славен ден беше пресъздаден и днес в бунтовния град. В ролята на емблематичния за Клисура герой Боримечката, описани от Вазов в Подигото, отново влезе Димитър Рогачев. Усещането е наистина невероятно. Наистина... От тук започва новата история на България. Клисура дава над 400 свидни жертви по време на боевете преди 148 години. И до днес в градчето хората казват: Клисура възстана втора, но изгоря първа.